А началото обаче е запазено за най-важното по света и у нас. Ето какво се случи през последните часове. Обобщаваме го с колегите от новините. Новите случаи на заразени с коронавирус у нас за последните 24 часа са 3327. Направените PCR теста са 9179. Това показва данните на един информационен портал. Това пък означава, че 36,2% от изследваните са се оказали положителни. Излекувани са 1865 души, починали обаче са 151. В болници се лекуват 6647 души, от които 436 в интензивни отделения. Отново най-много случаи има в столицата. Следват Пловдив, Варна и Стара Загора. Днес е първият ден, в който е в сила по-строги мерки, ограничения. В опит да бъде ограничено разпространението на COVID-19 има промяна в зеления коридор за магазините. Отпада обаче зеления коридор за аптеките. Според новите правила в този час в хранителните магазини нямат право да пазаруват граждани под 65 годишна възраст. Спазва ли се обаче тази мярка? Ще разберем сега от Татяна Йорданова, която включваме, а също така и останалите мерки. Добро утро, Татяна! Добро утро, Жоро. Може би още е твърде рано, за да ви кажа спазват ли се всички мерки. Това вероятно ще проверим в следващите дни. Но това, което мога да кажа, тъй като аз се намирам пред един от столичните хранителни магазини, е, че преди минутки, буквално преди да се включим, ми се стори, че влязоха хора, които така, поне по моя преценка, бяха под 65 години. Няма човек на така входа на магазина, който да провери личните им карти. Ще проверим този казус малко по-късно. Но иначе да повторим, хранителните магазини между 8.30 и 10.30 трябва да посрещат хора, които са само над 65 години. Всички останали могат да пазаруват в останалия часови диапазон. Важна подробност, която и ти каза, е, че зеления коридор за аптеките отпада. Останалите мерки, които влизат в сила от днес, ученици и студенти учат задължително дистанционно. Училища, университети, детски градини и ясли затварят врати. Това е решение, което не зависи вече от обстановката по места, както беше досега. Повтарям отново, зеления коридор за пазаруване на възрастни хора е от 8.30 до 10.30. Зелени коридори в аптеките няма да има. Клиенти в ресторантите и кафенетата няма и няма да има в следващите 3 седмици. От днес те могат само да доставят храна по домовете. След вчерашният черен петък в магазините, в моловете също затвориха и така в тях ще работят само хранителните магазини, аптеките, оптиките и банките. И още една мярка, която беше посрещната с противоречиви реакции. Фитнес залите няма да работят, всички спортни мероприятия ще се провеждат без публика. Остават си затворени баровете и дискотеките, които дори да променят работното си време, знаем, че имаше такива опити, няма да могат да посрещнат клиенти. Остава възможността за ходене на театър, но салоните могат да приемат зрители само на 30% от капацитета си. Спират се всички други групови и културни развлекателни мероприятия. Сватби, кръщенета и други частни тържества са позволени само ако на тях присъстват не повече от 15 души. Организираните екскурзии в страната и чужбина са забранени в следващите 3 седмици. Разбира се, за да не се струпват много хора, от днес е забранено и провеждането на всякакви семинари и конгреси. Познати са ни вече тези мерки, тъй като те важаха и при предишното затваряне през пролетта. Различното този път е, че парковете остават отворени. Малките магазини и молитвените храмове също ще работят. Още подробности за мерките може да откриете на сайта bnt.news.bg. А дали те ще се спазват, остава да проверим ние. Аз ти благодаря, Татяна Йорданова, във включване на живо, за да провери в първия ден от новите ограничения как започват те и как започват тези мерки. И докато у нас мерките се затягат, Франция ги разхлабва и то още от днес. От събота вече ще работят магазините, които продават и нехранителни стоки. Причината е, че страната отчита намаляване на броя на заразени с COVID с 10 000 души за една седмица. Броят на настанените в болници във Франция също намалява с 660 души до 28 600. Президентът Емануел Макрон заяви, че въведените карантинни мерки могат да бъдат вдигнати напълно на 15 декември. Франция е на 7-мо място в света по починали от COVID, след Съединените щати, Бразилия, Индия, Мексико, Великобритания и Италия.
Президентът на Беларус Александър Лукашенко заяви, че ще напусне поста след приемането на нова конституция. Той предложи орязване на президентските правомощия като част от мащабна реформа, без обаче да споменава срокове. Сегашната конституция се нуждае от промени, защото концентрира твърде много власт в ръцете на държавния глава. Но ще възникнат проблеми, ако сега напусна поста, заяви Лукашенко. Той посети специализирана болница за лечение на пациенти с коронавирус и отбеляза, че оздравелите никога няма да стачкуват. През изминалата нощ е имало неколкократно превишаване на нормите за концентрация на фини прахови частици във въздуха в столицата. В 1 часа през нощта, например, въздухът в Надежда е бил 7 пъти по-мръсен от допустимото, а в този час е 2 пъти по-замърсен. Според Европейската система за въздуха, най-силно замърсяване на въздуха се отчита в столичните райони Младост, Хиподрума и Надежда. Във връзка с повишаване на нивата на фини прахови частици, столичната община съобщи, че ще предприеме днес извънредни проверки за контрол на промишлени, транспортни и битови източници на замърсяване. Инспекторите на общината ще посетят и строителни обекти. Днес казваме последно с Богом на световно известния оперен певец Камен Чанев, който почина преди 2 дни на 56 години след боледуване от COVID. Камен Чанев е най-успешният български тенор с международна кариера. Той беше солист на националната опера, както и на парижката. Поклонението започва след час в фоайето на операта в Стара Загора. Световно известният тенор ще бъде погребан в двора на митрополитския храм Свети Димитър в Стара Загора. Още теми ще откриете на нашия сайт, както и в мобилното приложение на Българската национална телевизия. А какво ще бъде времето в събота и неделя, ще разберем сега от Павлета Терзийска.